Да, втората национална среща на земеделските производители, първо към нея има много голям интерес. Нашата идея на едно място да събереме представители на законодателната, на изпълнителната власт, на държавната администрация, на регионалните структури, на съответните държавни институции, в същото време фермери от всякакъв калибър, защото в нашата асоциация членуват както големи, така и малки фермери, членуват и животновъди, и преработватели на селскостопанска и животинска продукция. Събрани всички на едно място, първо ще дадем една възможност да се чуе от първа ръка визията за една последваща политика в областта на земеделието в България, именно от директно или от министъра, или от ръководството на министерството. В същото време има много въпроси, които все още не са изяснени, и аз се надявам така отново от първа ръка да се чуят и отговорите на тия въпроси, защото има много въпроси, които вълнуват земеделските производители. На прага сме на новия програмен период, така че отделям доста внимание в отделните панели именно на програмния период. От специалистите на министерството ще бъдат разяснени възможности за новия програмен период. Визията на министерството за развитието на отделните браншове през новия програмен период. И се надявам същото време и тези представители на министерството да чуят и каква е позицията на неправителствения сектор, именно от самите фермери. В същото време ще имаме представители, както вече казах, на КОПА и КОДЖЕКА. Ще има и представители на най-големите агрофирми в страната. Имам предвид фирмите, които световните лидери в производството на семена, на торове, на препарати. Ще имаме представители на някои търговски структури, така че ще има една разнообразна програма, която надявам се така да задоволи интереса на земеделските производители към именно и да им даде отговор на много въпроси, които те самите си поставят и искат да имат отговор на тези въпроси.